България въвежда еврото през 2026 година. С прехода идват и рискове от недобросъвестни практики. Комисията за защита на потребителите следи за нарушенията. Какви злоупотреби се откриват най-често при проверките? Рисковете, разбира се, са основно и това, което считаме неправилно прилагане на курса, не точния курс, който е на точка 95883, не се закръгля при самото изчисляване. Например, посочва се 60 лева, 30 евро. Съвсем така са примерни курсове. На следващо място е неправилното изписване на лева и евро в самия магазин, да не се изпише валутата, имате две цифри. Хората си мислят, че, например, като не пише, че по-малката цифра е евро или лева, то логично, но някой не се сещат, си мислят, че има намаление, например. Също така сме констатирали и увеличение на цените, но там проверките са по-продължителни. След 8 октомври там всъщност изискваме от самите търговци информация за причините за увеличението на тези цени. От анализа, който до момент сме направили, основната причина за покачване на цените са всъщност покачване на доставните цени. Цените на стоките се дигат на международни пазари, самите доставчици, вносители, производители от Китай и откъде ли не внасят стоките на по-високо ценово равнище, което довежда и до повишаване на цените в България. По отношение на необоснованото повишаване на цените са един много търговци. Комисията на потребителите изгради сайт колко струва. Чрез него автоматично следим всъщност цените, които се подават ежедневно. Там се наблюдават над 3 милиона стоки, които се продават в цялата страна от големите търговци с голям оборот, но ние проверяваме, разбира се, и търговци съвместно с НАП, които са с по-малък оборот, но са все пак големи хранителни магазини. Какви тенденции се очакват при цените и практиките на търговците след 1 януари 2026 година? Това, което ние очакваме, всъщност да бъде така най-напрегнато през периода, особено на първия месец от 1 януари, защото тогава на практика ще може да се плаща и двете валути, т.е. това ще е още едно предизвикателство. Ще плащаме с една валута, ще получаваме ресто в друга валута, т.е. много от хората тук ще трябва да смятат точно. Големите вериги едва ли ще има проблем, те имат съответните софтуери, но по-малките търговци, възможно да има грешка при изчисляване с калкулатори, възможно да се объркат монети, банкноти. Нали? Затова потребителите трябва повече да внимават, възможност да плащат с банкови карти. Тогава това би минимизирало риска, нали, който имат. Какво може да направят потребителите, ако забележат възможна злоупотреба? Това, което ние съветваме потребителите е да подадат сигнал до Комисията на потребителите. Това става най-лесно през нашия сайт, има форма за подаване на сигнали, но може да го направят и всеки един от нашите офиси с обикновено писмо, но най-бързото, разбира се, става онлайн. Можете да чуете цялото интервю в нашия подкаст. Заедно с другите кратки видеоексплейнери, той е наличен на страницата на ISGI Media.